Мощен студен фронт обхвана България за часове. След вчерашните температури от плюс 15 градуса, тази нощ заваля дъжд и в последствие сняг над почти цяла България. Най-тежка е ситуацията на север от Стара планина, но валежите ще се придвижват и на юг. Оранжев код за обилни снеговалежи, навявания и образуване на поледици е обявен за 14 области в Западна, Северна и Южна България. За останалата част от страната кодът е жълт. 337 снегопочистващи машини обработват пътищата от републиканската пътна мрежа. От Агенция пътна инфраструктура призовават шофьорите да предприемат пътувания само при необходимост и да карат с повишено внимание и съобразена скорост. Приоритет при снегопочистването са автомагистралите, най-натоварените направления по първокласните и второкласните пътища и проходите, осигуряващи връзките между Северна и Южна България. На прохода Петрохан вали от 3 часа през нощта, има и силен вятър. Пътят е заснежен, особено от към монтанската част. Съветват се всички, които пътуват, да тръгват с пълни резервуари и заредени телефони, както и да карат внимателно. Ми горе-долу нормално. По-бавно, по-надалеко. Почистено ли е според вас? Не, въобще не е чистено. Току-що тръгнаха да чистят. Но това не е нормално, чистят без да пресечават, отдолу е стъкло. Те са те надолу има закъсели момчета, деки са смръзали, имаше две невести. Я вика ми да спрем, ако вам ги правим, не мога да ни помогнем, разбираш се. А защо са закъсали? Ма то не мога да най-ринат, те сега се знаят един трактор покрай, те се върти. Тракторът е от тук надолу. На територията на област Монтана нямаме задръствания, няма опашки, няма закъсали автомобили. В момента всички знаят, виждат зимни условия да карат внимателно с подготвени автомобили, с подходящи за условията гуми и най-вече с пълни резервари, за да могат при съответна ситуация да се удържи на място. Обилният снеговалеж в Северна България предизвика и ограничения в движението. В Русенско се наложи да забранят движението на тежкотоварни камиони по пътищата Русе-Разград и Русе-Велико Търново. Първо сложихме триъгълника и трактора беше там, искаше да ме изтегли. И аз докато слагах въжето, един удар се чу отзад. Видях, че идва този снеговалина, намалих, бях с 50 км. Обаче като натиснах спирачките и тръгна към мантинелата. Тръгна и освободих спирачките, обаче вече бях наближил и двата камиона дойдоха до един до друг и нямаше как. Има ли пострадал от вас някой? Ами само снахата нещо крака. Не, не беше почистен път. Изобщо не беше минало още снеговалин. Като че ли малко заледено беше. В София се извършват обработки срещу смеси, срещу заледяване във всички 24 района на столичната община, приоритетно по улици и булеварди, по които се движи градския транспорт. Започнали са частични обработки и по някои основни улици в районите, както и вътрешноквартални улици, в зависимост от снеговалежа. На територията на София в момента работят в активен режим 147 снеговалежа. Снеговалежа в София започна около 5 часа сутринта. Първите райони, в които бяха извършени обработки, са тези с планински участъци, като Панчарево, Овча купел, Витоша и Банкя. След това в 7 часа започнаха обработки в цялата столица. Обработени са улиците с масов градски транспорт, ако има установени непочистени спирки. Както вече знаете, санкцията за всяка спирка е 2000 лв. На Витоша, както всеки уикенд, планината се затваря между 11 и 14 часа. В момента пътя е проходим, но само за автомобили и снабдени с вериги. Целта на България е приемане на еврото на 1 януари 2025 година. Това потвърдиха премиерът Денков и вицепремиерът Габриел. Все още не са обсъждани конкретни имена на министри в бъдещия кабинет при ротацията. Това, което не сме започнали, е да обсъждаме конкретни имена, защото в момента правим анализ на работата на министрите по изпълнението на програмата. Но мога да ви уверя, че процесът върви спокойно, конструктивно. На този етап наистина най-важното е да имаме яснота. Къде сме се справили с заложените срокове в управленската програма, къде има, може би, риск от забавяне и какви са мерките той да бъде преодолян. Целта е 1 януари 2025 година. Работим за тази цел, защото ако ние не действаме активно, проактивно, с високо темпо, ще бъдем в ситуацията от последните години, в която то самичко няма да се случи. Нали? Някой трябва да го свърши.
трябва да се изпълни последния от мастерските критерии инфлацията и аз съм оптимист, че това със сигурност може да стане до края на годината. Националният съвет на БСП се събра на заседание. Левицата анализира резултатите от местните избори и започва подготовката за надпреварата за Европейския парламент. Според устава, номинациите ще се правят от местните организации. Листата ще бъде окончателно одобрена от Националния съвет, като това трябва да стане в следващите 3 месеца, защото изборите ще са през юни. Все още не е ясно кой ще е водач на листата на БСП, но неофициално се споменава името на Кристиан Вигенин. Очаква се още опозицията на лидера Корнелия Нинова да опита да задейства подготвителните процедури за избор на нов председател и ново ръководство. Мандатът на Нинова изтича тази година. Критериите, които ще бъдат такива, че българското общество, българските граждани, БСП да изпрати в Европейския парламент народни представители, които европейски депутати, които да защитават българските интереси. Имате ли вече яснота за водач на листата? Заговори се за Кристиан Вигенин. Не. Сега стартират процедурата. Всяко име, което чуете от днес до април месец, ще бъде спекулация. Ще си разработим критериите и показателите за номинации за евроизборите. Знаят ли се вече някакви имена? Обсъждат ли се? Те първа предлагат първичните организации, няма имена. Готов ли сте за още един мандат като евродепутат? Не, въобще не коментираме тия въпроси. Удар от въздуха е убил 4 високопоставени членове на Иранската революционна гвардия. Атаката е станала в сирийската столица Дамаск. Смята се, че Израел е нанесъл удара, който напълно е срутил сграда в югозападната част на града. Жители на района казват, че са чули няколко експлозии. В квартала, в който е била ударената сграда, има военно летище, няколко посолства и седалището на сирийската мисия на ООН. Израел често нанася удари по военни цели в Сирия. Миналия месец отново в Дамаск и пак от дрон беше убит иранския генерал Саед Мусави. Един от най-уважаваните генерали в Израел се изправи срещу премиера Бенямин Нетаняху. Според Гади Айзенкот, Нетаняху, цитирам, не казва истината, когато говори за пълна победа над Хамас в Газа. Бившият командир на генералния щаб каза, че министър-председателят носи ясна и точна отговорност за това, че не е предпазил страната от терористичният акт на 7 октомври. Айзенкот настоява, че трябва да има нови избори, защото израелците не вярват на Нетаняху, и той не ги представлява. А и снощи Съединените щати отново настояха, че обратно на вижданията на Нетаняху, решението на кризата е отделна държава за палестинците. Президентът продължава да вярва в възможността за решение с две отделни държави. Той осъзнава, че има много тежка работа за вършене в тази насока и двете страни в конфликта ще трябва да покажат лидерски способности. Но Съединените щати твърдо стоят на позиция, че това трябва да е крайният резултат. Проблеми с японския робот на Луната. Вчера Япония стана петата страна, успяла да изпрати космически апарат на спътника на Земята. Но след радостта от кацането дойде и притеснението от сериозен технически проблем. Слънчевите батерии на робота Slim по някаква причина не го захранват с ток. Инженерите казват, че това поставя под въпрос успеха на мисията, защото батериите на борда са малки и бързо ще се изтощят. Мисията до Луната има за цел да изследва геологията на спътника и да представи данни на американската НАСА, която готви полет с екипаж. На Луната ъгъла, под който пада светлината от Слънцето, се сменя на 30 дни. Възможно е след като това стане, панелите да започнат да захранват, след като бъдат осветени от различна посока. Батериите на борда имат капацитет за няколко часа. Трябва да дадем приоритети на някои операции за сметка на други. Отново беше повдигнато обвинение в непредумишлено убийство срещу Алек Болдуин. Американският актьор отрича да е отговорен за фаталната стрелба на снимачната площадка на уестърна Ръжда. През 2021 по време на снимки загина операторката Халина Хъчинс. Първоначално актьорът беше обвинен, но прокуратурата оттегли обвиненията си. Сега прокурорите не обясняват защо пак повдигат обвинение срещу Болдуин. Оръженикът на филма Хана Готиерес Рийд също е обвинена в непредумишлено убийство. При първоначалното разследване полицията стигна до заключението, че именно тя е поставила боеприпаса в оръжието, използвано от Болдуин.
Фрапиращи данни на домашно насилие в ромските общности, но едва 10% от потърсилите помощ подават жалба в полицията. Това сочат данните на Националното бюро за правна помощ, което почти 3 години работи по проект срещу физическото и психическото малтретиране на жени и деца в етноса. Защо там шамарът често се приема като израз на любов? Илиана Шишкова и операторът Емил Александров разказват тази вечер в темата на Нова. Тя е само на 40 години. Казва, че вече се нарича Умут, в превод Надежда. Много грозни работи се случваха, които не е хубаво тъй да се казват. Бой до припадъци, да кажем. А причина за всичко това била хазартната зависимост на мъжа й. Да, беше ме срам, защото това, което се случва между четири стени, не трябва да излиза вънка. Така бяхме научени от родителите си. В затворената ромска общност жената може да бъде обиждана, подценявана, малтретирана психически, преди да получи шамар, казва Валери. Често ромските медиатори са единствената и тънка нишка, която свързва жертвите с адвокати и служителите на реда. Като ми е жена, трябва да чисти, да готви, да пере и да ходи на работа. Но мъжът, като се е върнал, всичко трябва да децата изкъпани, да са преоблечени, да са нахранени. Ако нещо не е такова, почват да се карат. А насилието има много лица. Тя е с синини, видими по лицето, по ръцете, навсякъде. И казва, той първо започна, както всеки друг път. Защо ти не си направила това? Сега ще те набия. И макар статистиката да показва увеличен брой случаи на жени, осъзнали, че са жертва на насилие, спасението в крайна сметка се оказва единствено в техните ръце. Вече мен не ме е страх от него. Аз не се страхувам. Стотици вярващи от цялата страна се стекоха в Бачковския манастир. За първи път в обителта днес бяха показани мощите на свети патриарх Евтимий Търновски, след като наскоро тленните му останки бяха признати за автентични от Светия Синод. Те са положени в сребърен саркофаг, поставен в централната част на църквата и ще останат за поклонение до края на деня. Мощите на светеца са били открити пред вратата на храма преди 118 години. Свети Евтимий е останал жив по чудо при превземането на Търновград. Той е последният български патриарх преди освобождението и е бил изпратен на заточение в Бачковския манастир. Светия патриарх Евтимий е прекарал 10 години в Бачковската света обител като заточеник, но и във времето на робството той е имал правото да пише, да проповядва и, както казва големия негов изследовател Константин Костенечки, със словата си обръщаше мнозина към светата вяра. Ами да ви кажа, някаква благодат получих така в сърцето си, в душата си, защото имаме нужда. Много силно. Просто трябва да имаш вяра да почувстваш. За какво се помолихте? За здраве и благодействие и късмет на цялия български народ. Да бъде.